Така, отцапай малко, Просто искахме герба да е пълен. Да, там има 7 тепета, де-факто има 6, защото Марково тепе е направено на павета и всъщност с него е застлан целият град. То всъщност присъства, само че вече като улица, не като тепе. Така че отбелязахме го по този начин. Да има един символ, който да завършва Седемхълмието. Като имаме предвид сегашната култура на културната столица на България, това не е ли малко като надгробен паметник на културата? Не, аз не мисля. За културата мисля, че няма нужда все още за надгробен паметник. Това, между другото, също е и културно събитие, което става в момента. Важното е, че е наречено за късмет. Който стъпи върху него, ще му носи късмет и щастие. Да, това е достатъчно. Това е достатъчно, за да се ангажираме да го направим. И мисля, че повече от това не бива да му се предава някакъв особен смисъл и да се товари с значение, макар че чух много интересни коментари, докато го слагахме.